прогнозите за 5 мача, които ще се изиграят в следващите дни. Разбира се, нашите прогнози, моите и на Богомил, ще бъдат публикувани на страниците на Вестник Матч Телеграф. Боги, 4 мача от Висшата лига, един от Испанската Ла Лига. Завръща се моето любимо първенство. Сме подбрали първия сблъсък е Улвърхемптън Манчестър Юнайтед. Улвърхемптън Юнайтед, бих казал Хикс. Принцип, я ще Юнайтед са повери отбор, но Хунел Лопетеги, испански специалист, трябва да започне Улвърхемптън да не губи. Ми по Коледа в Англия трудно могат да си правят прогнози, там мачовете са. Место на лачката е пълно. Сега нали, всички играчи, които са участвали на световното, са изморени, другите пък, които не са участвали, пък са отпочинали, така че аз тук бих дал смела прогноза за единица. Манчестър Сити, Евертон. Следващия матч. Ами, тук... Едно и първо и край. Ясно, че Сити ще победи. Хубаво така отпочинал, надъхан. Абсолютно съм съгласен. Не усещам как някой от Евертон мога да го спре. Аз бих заложил две неща. Дори тук над 3,5 в този матч. Гол на Ерлин Холанд по всяко време. Да, прав си. Но да, тук малко по-нестандартни дадахме. Като... Другото, което ни гледаме, братите на Арсенал. Ще... Предполагам, няма да играе Мак Алистър все пак. Не се знае нищо. Но да играе, той не играе, главата му няма да е. Главата му няма да е, да. Братан, добър отбор, харесва ми на мен лично, но дай да една двойка на Арсенал да бъде щастлив. Да постреш новата година така, с надежда за титла. Ами, ако Арсенал... Жезус го няма, ама там някой трябва да кара. Има всички шансове да посеше новата година. Да, да. Реално, да. Ами, аз този матч бих го дал под 2,5. Поред мен няма да има много попадения. Така, Тотнам Астън Вила следващия матч, доста любопитен сблъсък. Антонио Конте и компания. Ще имат тежката задача да играят срещу на Емери, да. И двата отбора имат много футболисти, които бяха на столното. Герои, антигерои. Да дадем единичка на Тотнам. Да има хора щастливи в редакцията. Да. Тази единица и от мен и от Богомил е за нашите приятели в редакцията. За... Първо Хикс, второ... За да са щастливи на нова година. Това ми е, виждам като не е мачове на Тотнам, които вече станаха доста тук напоследък. Аз там Вил ще поведе 70 към 70-та минута. И ще има късен обрат. 88 на 1 на 1, 90 плюс 6, 2 на 1. Аз даже, ето може и такъв залог да сложим, Дуспа в мача да има. Да. Харикейн този път. Не, може и за аз, не знам, може и за аз. Не, аз си знам, че за тото. Така, и последния матч, който ще прогнозираме, е дербито на Барселона между Барса и Еспаньол на Камп Ноу. Любимия ми отбор в... Това ще завърши годината в Ла Лига. Любим отбор след Реал Мадрид е Еспаньол. Барселона без Левандовски. Не, Хетафе, примерно. Еспаньол е турянския кон на Мадрид. Еспаньол никога не мога да бият Барселона. Спирали си многократно през годините. Айде сега ще видим статистиката, като свършим предаването. И ще покажа, че този матч, подобно на Ювентус Торино, свършва винаги 1 на 0. Нашия статистик, Здравко Гюров, казва, той е фен на Барселона, както знаем, казва, че това е най-омразният му отбор, Еспаньол. Защото винаги губи от Реал и винаги се хвърля. Значи много важно да се хвърляш. Явно, че Еспаньол е по-слаб отбор от Барселона. Да. Но, защото трябва да се хвърлят, да ги поизморят. И така, две точки разликата да отбележа в полза на Барселона в Испания. Че ако могат да ги спрат под някаква форма, Реал да започне новата година като лидер. Какъвто може, подобава да бъде. Може. Мислиш, че ще ги спрат ли? Хикче, Реал си печели мача и става първи. Как го реши Тохикс? Аз тук според мен Барселона ще си бие с лекота, както го прави и както ще видим сега след предаването. Аз се надявам да играят като Испания на стоното, да въртат около наказателно поле без удари. То Левандовски пак няма да играе. И да, той няма кой да ритне вратата, да. Той нали го изгониха, ние си шегувахме, че го изгони да си посрещне новата година като бял човек. Да, така, като бял човек. Да се занимава с мачове. Добре, аз тук давам първо полувреме, крайен резултат Барселона. Според мен ще спечелят каталунците без напрежение.